И какво ста хора, съм White Wolf и днес ще има в Gord PvP. Ще направя едно ревю за ранг ютубър. Както виждате, в момента сме 9 човека. Май 2 админа или он. Да, хелпър там. Да, днес ще покажа самия сервер, какво представлява. Ще покажа ларпове. Да, нека да започваме с тях. Първият ларп е ларп Anvils. Добре дошли на ларп Anvils. XP. Тук ще има ферма, да. Тук падат зомбита. Тук падат зомбита и ви биете просто с меча. Там е енчанта. Значи не съм енчант. Тук е малък левел, няма какво да взема да енчантвам. Да, тук е на 30 левел. На 20 сигурно. Опа, не прибързвам, много прибързвам с ларповете. Тук са анвилите. Наковано. Пак има енчантване. Но има и анвили. Натам е фулт. Както видях. Тук. Почвайте да си фармите храна. Аз ще фармя бавно, защото има меню храна. Може да имам старта. Аз го взех, ще го имам чак след час. Да, кита го има на всеки час и половина. Кит старта и кит PvP също го има на всеки час и половина. Които китове дават кит старт дава това всичко. Кит PvP ви дава ето тези бони. Да, следващият ларп е ларп банк. Това е Head Admin D. Ето тук влизате и изписва ви колко минути сте играли. Highlight of time spent. Там 16 get money. Вземате тук и ви се падат пари. Колкото пари ви се паднат, идвате и тук. Ако ви се паднат по-малко, пак идват тук. Само че тези се махат. Доколкото знам. Да, следващият ларп е ларп Clownfish. Да. Изисквания. За да вземете ранка, трябва да имате 200 или 300 абоната в Skype. Команди Head, Feed, Ender Chest, Fix, Kit User и Kit VIP. Да. 200 или 300 абоната в Skype. Може и 250. Сигурно. Следващият ларп е ларп Crates. Ето тук. Това първия кит е VIP. Втория кит Титан. Това е най-трудно срещания. Третия е Донатор. Четвърто е Дърт. Това е Gold Apple. Golden Apple. Диамантен блок. 300 лева. Gold блок. Iron блок. 20 000. Ключ. 700 лева. Ранг. И 2 милиона и 100 хиляди лева. Нали, това е най-малко. Нали. Най-рядко се пада това текст. Да. Следващия ларп е ларп Enchant.
Това е Warp Enchant, намира се на спаун. Тук до 30 се енчантва до 30 лева. Тук до 20, тук сигурно. Да. Ще спрат и по-за малко, защото... Да. И да, хора, отново сме тук. Както ви показах. Warp Enchant. Даже няма, може и да прескочим. И това е втори Warp Food, явно. Или първи. Това е Warp Shop. Вместо да минавам на всеки един. Просто мога да ви го покажа. Не е довършен. 100% ще има и друго. Да, на 100% ще има довършек. Да. Направо ще премина към Warp. Следващият Warp е Warp Event. Добре дошли на Warp. На Warp Event. Евент има плюс 10 човека. Когато сме 10 човека, да напишем What the fuck. Леле. Добре, тук е малко съдично. Следващият Warp е Warp Event 2. Колко евента има тук? Да, това е Jump. Стига, ама бъгва е. Добре дошли на Warp Jump. Награда само при евент. Благодарим ви. Добре, мерси. Warp Event 3. И следващият. Speed. Не е Speed, а Sprint. Там е финала, тук е началото. Значи правите една голяма обиколка от там или от там. Нямам се ни представа. Не съм бил до сега. Следващият Warp е Warp Food. Да, него ви го показах. Warp Free. Да. Ето Warp Free. Stone Sword. Торчове, Stone Axe, Stone Picks. И тук виждате, всичко се презарежда. И тук са бойните, тук паражоли, тук друго, тук стрели, тук лук. Аз ще взема малко паражоли за дейв. Да. Следващият Warp е Warp Eve. Ще паралеличен инвентар. Добре дошли на Warp Info и Warp Info празен. Да. Когато ще има IP в описанието, когато чакай бе. Ало. Ами не. Да, следващият Warp е Warp Info 2. Тук би трябвало да има регион. Да. Здравейте играчи на Warp PvP. За да си смените, да. Не знаете нещо, ето тук ще разберете. За да смените скина, пишете скин след име на скина.
Съм някаква чернилка. Да. За да видите колко пари имате, напишете money. Ето money. Money. Да. Да, не мога да се проверя парите, защото да го пише бит. Това не пише откъде. За да видите екипа на сервера, напишете warp staff или warp. Напишете staff или warp staff. За да вотнеш за сервера, напиши вод. Да, това се прави. За да отидете на LARP, напиши LARP името на LARP. Това го знаем. За да видите китовете на всеки раунд, който предлага, напишете LARP SMS. Skype, Vigo, WoW-Pro 213. Skype на Panda Girl, Pandata 1. Пандата е 1. За да влезем в Kit Battle, напиши Къба Join. За да излезеш, напиши Къба Leave. За повече информация, попитайте екипа или напишете на Vigo, Panda Girl, Laro. Окей. Тук нищо не пише. Следващият LARP е LARP Gyro. 100% имало хората. Да, е тук като нарушите правилата и накрая вкарва в Gyro. Който даже и аз не знам къде. Да, е тук вътре. Това е Джо. Спавам. Това обаче спавам тук тече. Някой може да се излезе много добре от Gyro. Следващият LARP е LARP Kit Battle. Тук, нали, както или може просто да напишете къба join. Или така. Къба join, няма значение къде сте. И тук имате китове. Тук ще ви излезат два ендър честа, за да си вземете китове. Някой ще файн. Следващият LARP е LARP мазе. Добре дошли на LARP мазе. Награди само при евента. Да, следващия LARP е LARP Mini Games. Старт. Click to join, click to join. Без надписи. Без надпис. И без надпис. Меч. Код. Меч. Пак меч и пак меч. Следващият LARP е LARP PvP. Да се надаваме, че PvP ще е хубаво. Хубаво. Добре, не ще се накараш. What? Там вече има PvP, да знаете. Да. Следващият LARP е LARP. Много малко обясня за LARP, не знам що така. След червената вълна, тук тече PvP. Да. Следващият LARP е LARP Shop. Ние го видяхме. LARP Skywalk. Направо ще напиша така. Защото нищо не пише. Ето. Аз съм си го написал. Щях да направя. Следващият LARP е LARP SMS. Следващият и последен LARP е LARP SMS.
Ето, това е ранг VIP. Времето на 30 дена. Команди Feed, Head, Ender Chest. Цена 2,40 или 100 кредита. Ето, това е Kit VIP. 15 лега. What? Аз ако стана VIP тук всеки ден по 15 лега, то лудо бе. Следващия ранг е ранг Донатор, пак 30 дена, този път има MC Top Heal, плюс командите на които са Feed, Head, Ender Chest. Цена 6 лева или 200 кредита. Ето това е Cheat Донатор. Добре, тъй. Няма си не представя защо има. Добре. Следващият ранг е ранг Stun. Време трябва 30 дена. Fix, Time Set, плюс командите на Донатора, които са ето. И те. Цена 12 лева или 400 кредита. 70 хом, 50 хом и 30 хом. Ето това дава Pro 4. Този път Power 2. What? Добре. 32 лега. Там колкото ти един стък. И последният и най-висок ранг е ранг Gold. Време траяне 30 дена. Командите Fixal, Fly, Clear Inventory и командите на Титана, които са те. 10 сет холма, цена 18 лева или 800 кредита. И това вече дава Protection 4. Само Protection 4. Sharpness 5 меч, Knockback 1 Fire Aspect 1, Power 5 лък. Един стак лего и един стак голдънки, полшанки. Един стак от тези. Да. И това. И да, това беше общо взето от ревюто на World PvP. Тук е изписал добре дошли на спаун. За да знаете, които играят в други сървъри, които играят в сървър, за да се регистрирате, пишете регистър, парола. За да се логнете, пишете логин, парола и това. Да, надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате, може да се абонирате, да лайкнете клипа. И скоро ще има томболи, може би, ако спечеля айтами. Изобщо, ако се съберат хора за PvP, да. Влизайте повече хора. Ще кача самия клип след около няколко минути. И да. Надявам се клипа да ви е харесал пак. И до следващия път от мен и чао!